Чешма Свети Георги в Княжево. Чешма Свети Георги в едноименната градинка на Софийския квартал Княжево е създадена от скулптора Руси Дондаков. Той е завършил специалност пространствен дизайн при доцент Васил Стоянов в ВИИ Николай Павлович през 1971 година. Членувал в секция скулптура на СБХ от 1982 година. Около тази чешма с вкусна минерална вода винаги има посетители, които желаят да вкусят от целебните й свойства. Чешмата е изграждана през миналия век, след 1983 година, когато авторът е сътворил първата си чешма в Петрички манастир Света Петка. Поръчана е от кварталната земеделска организация в Княжево по времето на кметицата Цветомила Лесичкова. Чешмата е от гранит, около 3 метра и 70 сантиметра. На вид е почти същата, така както казва майсторът, че иска неговите творения да си приличат, за да се знае, че са от един човек правени. Има едно изображение на Свети Георги в централната част и кръст над него. Чучурите са 5 броя. Водата от чешмата е много вкусна, топла е, но не гореща, леко минерализирана, с неутрално pH и много мека. Подходяща е и полезна за ежедневна употреба. Във времето е доказано, че оказва благотворно влияние върху организма, бъбреци и отделителна система, жлъчка, черен дроб, стомашно-чревен тракт. Интересна е историята за облика на иконата на Свети Георги. Иконографията на иконата е на художничката Светла Койнова. Тя, заедно с сестра си, Лозинка Койнова, Арнаудова, са едни от най-добрите реставраторки в България. Тяхно дело е реставрирането на иконите на Боянската църква, Тракийската гробница в Свещари, Преображенския манастир и много други паметници на културата. Интересният факт тук е, че лицето на Свети Георги е женско и това е образът на художничката. Майстор Руси Дондаков казва: Свети Георги съм направил с женска глава, пък никой не обърна внимание. Главата на Свети Георги е женска, направила си автопортрет. Аз го запазих, защото е изключително интелигентна. И наистина при вглеждане се забелязват миловидните женски черти. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 година от Сдружение Карпе Дием.